Здравейте! Днес ще си приготвим домашни коледни корабийки с амоняшна сода. За целта ще ни трябват 125 грама меко масло, може да се използва свинска мас, 70 грама кисело мляко, 2 яйца, 150 грама захар, 10 грама амоняшна сода, 5 грама сода бикарбонат или сода за хляб, ванилия или ванилина захар, щипка сол и до 600 грама брашно. За поръсване ще използвам жълтък, кристална захар и ако имате шарени пръчици или пръчици шоколад. Така. Първата ни стъпка е да загасим содите в киселото мляко, маслото, яйцата, захарта, ванилийките, щипка сол и да разбъркаме добре тази смес, преди да започнем да си добавяме брашното лека по лека. Добавяме и шупналата сода към сместа. Когато разбъркаме добре, добавяме брашното, като ще го минем през сито. Дори ще е по-добре да не използваме такъв тип бъркалка, а да си използваме дървена лъжица или силиконова. Добавям малко по малко, като съм се заделила 600 грама. Не добавяйте брашното цялото, а добавете малко по малко, защото може да се наложи да използвате по-малко от тези 600 грама. В зависимост от брашното, от температурата в стаята дори, различно поема. Вече като ни е трудно, може и на ръка да започнем да месим. Само едната ръка я дръжте чиста, за да добавяте брашно. Консистенцията е на меко маслено тесто.
Но трябва да можем да си го разтиваме с точилка. Така че със сигурност гоним тази консистенция. се притеснявайте за аромата на амониачната сода. Тя по никакъв начин няма да е толкова силна, както при самото печене. Тогава е най-силен такъв аромат. Леко неприятен, но всъщност тя съвсем леко се усеща, когато се хапват, особено след като изчинат корабийките. Тази рецепта, всъщност за великденски корабийки също става. Слагам лимонови корички, формичките просто са малко по-различни. Едно време са им казвали войнишки корабийки, защото са ги изпращали на войниците. Издържали са повече от нормалните бисквитки и корабийки. Сега, когато вече можем да го оформяме, го прехвърлям на плота да си го меся там. И започвам месенето, като аз изразходвах почти всичко. То брашно остана ми около 20-30 грама, може би, което ще си го използвам да си разточа. Така си го правим, че да можем все пак да го разточим и да излязат формички от него. Меко е, малко като пластилин се усеща. Си го вмесваме. Даже с цялото брашно ще сложим. При мен се отиде на София мел точно 600 грама. Пива. Просто защото си казва колко има нужда. Само да се научим да си го слушаме. И за да започна да ги пека по-бързо и за да ви покажа и двата вида всъщност, ще разделя тестото на две. Едното ще си го направя на топчета, а другото ще си го направя на формички. Включвам си фурната да ме загрява на 180 градуса. Взимам си тавата. И започвам да оформям, като зависимост от каква големина искаме. Те, разбира се, подуват, оголемяват размера си. И ги правим. Гледаме да ги слагаме раздалечени в тавата. Ще ви покажа.
Това е наистина най-бързия начин за оформяне. Гледаме естествено да са един размер, не да могат, като се изпекат, да се изпекат равно. Може би около 10-15 минути отнема едно печене. Ако са по-големи, 15 минути, ако са по-малки, 10 на минути. Те продължават да се готвят, когато се изкарат от фурната. Са леко меки. След това, в зависимост дори от колко хрупкави искате да бъдат, могат да се изкарат вече като станат златисти, ще бъдат по-хрупкави. Или ако искате да са по-мекички отвътре, примерно съвсем леко да придобият цвят, ще ви покажа как изглеждат, ще ги изкарваме. На една тава се струва, че ще станат. Много е важно след това да си отделим жълтъка и да си ги намажем с него. Като към жълтъка аз добавям няколко капки вода, за да не загори. Го разбърквам и или с една четка, или може и с ръка си ги мажем, за да полегне захарта. Всяко кристална захар, може и шоколад, може от тези пръчици, които ви казах, както ги обичате. И печем на 180 градуса за около 10-15 минути. Сега следващото малко ще си покрия с брашно. И имаме една точилка.
и разточвам. Аз не ги правя много тънки. Това са корабийки в крайна сметка. Няма нужда да са толкова тънки. Но е добре да са еднакви по размер. Пак казвам. Да може като се пека да се изпека долу равномерно. Добре. И сега ще правим различни формички. Ще ги отделям в една чинийка, за да мога после да си го хвърля. Като ми се изпекат тези. Ако не се вадят, проблем. Вече долу-горе гледам така да ги намествам, да няма много фера. Сега е нормално на някои места да е по-тънко, само към края. Не е кой знае какво, но така, ако видим, че някъде е съвсем много тънко, можем да изпечем по-тънките на отделна партида. Ето, например, тази е по-дебела. Тази не е много, но има разлика. Ако нещо не ни харесва формичката, можем да си направим пак. Направя няколко по-мънички задички. Една отделна чиника, да си имам и по-малки формички. Съответно, като всички коледни бисквитки, така и тези, след като се оформят наново, разчеваме, докато не остане много малко тесто. Каквото остане, можем да си го направим на топчета и си ги изпечем. Гледайте да не набрашнявате много, понеже то се пропива и може да стане малко по-твърдо самото тесто, ако твърде много набрашните пота. Правя няколко с тази формичка, по-голяма.
Да по-мънички. Видя как ще се получат. Хубавото на тези корабийки с амоняшна сода е, че издържат по-дълго време и може да ги носите като подаръчета по празниците. Дали там, където ходите на гости, на работа. Едно време са ги наричали войнишки корабийки, давали са ги на войниците, изпращали са им ги и са можели да издържат по-дълго време заради амоняшната сода. Това е моята рецепта за коледните корабийки с амоняшна сода. Ако ви е харесало видеото, моля да ме последвате, да го харесате или да го запазите за после. Ето е цялата рецепта.